мрака извиква мене е спомена. Не за страшния мрак, в който изчезваха хора. Улици и градове изчезваха завинаги. Не заради мрака, а за малките светлинки, които проблесваха неочаквано, живееха кратко и угасваха незабелязано. За тези, които имаха малко, но дадоха всичко, живели и недоживели, любили, недолюбили. Извинете, къде се намира читалище Светлина? Не беше ли Светулка? Ама разбира се, читалище Светулка. Кротко, здравей. Здравейте. А цветето? Ей, Светулко, хайде. Аз бърках паролата, ама не от страх. Все повтарях и сбърка. Срещнали сме се миналата неделя в скривалището на съдебната палата. На тебе ти проушало страх и аз съм ти дал да пиеш вода. Така сме се запознали. Казвам се Дима. Аз съм Деска. Хайде да тичам. Thank you.
мишката. Пази се да не те чуе, дето му викаш момче. Те това е. Сам съм на кариерата. Трябва да крадем от заредените бомби. Опасно е. А ще стигнат ли? Уха, пето на скала може да фръкне във. Колко пъти ти казах да не минаваш оттам, бе, палячо? От купола на цирки тази вечер е Мишо, Мише, пане, оп! Оу! Ревматизъм хванах от твоите щуроти. Що пък е страх бомба да не падна от дупката? С тия кутии цяла София ще вдигнем във въздуха. Да не кажеш ли, че няма? Запознай се с другарката. Веска. Знаете ли вица за Хитлер и гледачката? Стига с тия масали, бе. Това не са масали, а политически вицове. Какво не разбира, шопата се бърка? Хайде, стига. Внимавайте сега. Вече сме в ресторанта. Чантата сме оставили някъде до масата. Викаме келнера. Плащаме. Той си отива. Тогава запалваме. Край. Две минути и половина. Ам! Точно колко трябва вица за дучето и кучето. Ама аз нямам часовник като тебе и така ще си измеря времето. За две минути трябва да станем, да минем през ресторанта, да излезем и да изчезнем. Трябва бързо и точно, да сме сигурни един друг. От мой шопе и тоя път отърва кожата. Стига, стига. Седи, ще фръкнеш сега. Аз се Веска ще поставим чантата. А вие двамата ще бъдете охрана. Ха, охрана без оръжие. Аслан, ние бойна група ли сме или Лукова глава? Оръжие имаме. Бомбата е за фашистите. А за нас отрова. Тя е сигурно оръжие срещу слабостта и предателството. Всеки да я зашие в дрехите си. С нея шега не бива. Не трябва да се взема нито по-рано, нито по-късно. Боецът трябва да мре на време. Мама е нощна смяна. А аз се любувам на 20-я век. Смешна си ти, Цвете. Само не ми харесва, дето ми викаш черния. Всички хора са и бели, и черни. Искаш ли да ти покажа? Я да видим. Благодаря. Гледай. Този е бял. А този черен. А тука белият е черен, а черният е бял. Така е и с хората. Отначало са едни, а като се проявят, стават други. Така ли? Добре си го измислила. Нямам друго какво да правя. За награда ти подарявам това фенерче. Истина ли? Дай го! Дай го! Ако не ми викаш черния. Не му не е хубаво име, дай го! Твоето пък не е по-хубаво. И цвето е грозно. Но е верно. Нали съм като цвете посадена на едно място? Наричай ми тогава белия. Не съм чак толкова лош. Лош си. Защо? Караш хората да те чакат. Кой? Един черен чичо с големи мустаци и дебел бастун.
чакате в тъмното. Ела, ела. Изключен, а? Бас се гали! Бас се гали последната година! Келеш се скелеш! Хляб няма жедеш, а комуниш ми ставаш! Слей ягъл няма да проколсваш. Я си набойче за този ягъл. Аз ли за този гърба с хродат в човек да ти направя, а той комунист въобще! Какво става тук? Баща и син. Говорят си. Ей, бухале, разля ми фиксажа! А сега ли? Мислиш, че сме приятели, а ти бухал. Много обичаш тъмното, все нощ ми идваш. А ти много обичаш да приказваш. Само когато трябва. Тъмши! Утре действаме ли? Действаме. Обмисляте ли всичко добре? Както се оговорихме с тебе. С тази курка ли ще бъдеш? Добре сте обмислили. Един даскал с късане лакти отишъл да си пие бирата. Я обличи моите полта. Малко ми е длъжко. Нещо, мене пък ми е късо, взел дал. Забравил си го. Не съм. Подарък. За мене ли? За вашата бойна група. Так му ще зарадва момчетата. А момичето? Доволен ли си от нея? Малко занесена. Сбърка паролата. И взели цветите. Много закъсне, Вески. Разхождах се след работа. Почивах си. Да те изпрати ли? Аз съм пред дома. По стълбите е тъмно. Не ме е страх. Наближава полицейския час, ще закъснееш. Има време. Както искаш. Няма ли да останеш? Ама Славчо ще си ходи. Наближава полицейския час. Нищо, госпожа Нади. Аз ще поседя малко и ще си ходя. Щом има работа? Тогава двамата ще си правим компания. Трябва да приготвя колет за мъжа ми. Съвсем се укъсла в тая Македония. Затова пък ще смести от командировките. Ами, на каквито са му широки пръстите. Вески! Получих писмо от батя ти. Пита как си. Добре съм. Мъжът ме обичаше, като се върна от работа да подърна. Така се почиваше.
Две бири. Големи. Не се върти. Спокойно. Може ли? Заето е. Мерси. Ментовка. Става ще до вино. Найс. Кам Мексико. Кам Мексико. Заповядайте, моля. Кажи едно турско яде. Имам бълда. Абе, то са спец бук. Била. Точно. Ами, вулкан Мексико с 12 букви. Я да видя. Попукът е Петър. Я да се опитам. Японски император. Никато. А ви, папагал? Голям сляп съм на тия ревосели. Какво казваш? Плаща! Сега, моля! Абе, теб какво ти стана, бе? Нищо не става. Да вървим.
Може би фитил. Или капсула е бил слаб. Открихте Америка. С този фитил и тия капсули ние скалите разбиваме, та... Аз хубаво виках. Първо да пробваме. Не си викал? Мислех си. А бе, аз знам една за един, дето много мислил. Толкова треперне за нищо. А може ти да не си я заредил както трябва, а шопе? А не може ли Димо да не я запалил както трябва? Може, може. Всичко може. Това е първата ни акция. Само няма защо да се съмняваме, да ровим един друг. Трябва да си вярваме. Без това не може. Абе, сега тая бомба не избухна. После втора, трета, докато ни претепят като кучета. Трябва да сме сигурни в оръжието. Но преди всичко в себе си. Бомбата не избухна, но ние я поставихме. А това е важното. Нашата бойна група вече действа. Дума да няма. И по този случай до вечера германците банкет дават в наша чест. Оре, ако можеш с гола вера да се трепят гадовите... И с голи рат. Аз много обичам балет. Вярвам. Малко за не се нападаш. На мен такива шашми не ми минават. Знаеш ли колко е красиво, когато се вдига завесата? Изведнъж плесва светлина. Много светлина. И цветове най-различни. Розово, жълто, зелено, лилаво. Всякакви. Не можеш да се нагледаш. Гледаш разни мухлюци насадали около тебе, разни спекуланти. Никого не гледаш. Но около е тъмно. Виждаш само сцената. И светлите кръгове, в които се танцува. Добре, поне че е тъмно. Слушай. Сцената светла. Салонът тъмен. И изведнъж от балкона, от най-горния балкон, хвърляме позиви. Представяш ли си? Отгоре надолу из въздуха летят позиви. И вече никой не гледа сцената. Гледат позивите. Посягат, вземат, четат. Стига спокойствие. Долу фашизма. На оръжие. А? И ние ще изчезнем в тъмното. Искаш ли? Искам. Хайде да се разхождаме още. Не ми се прибира. Кой е горе? Един бивш колега, печатар. Ама страшна лепка. Току се мъкне и дрънка. Сигурно ви омръзнах вече. А, не, моля ви се. Яд ми само, че така се случи, няма да дочакате. Дано поне вас не забавих много. Няма нищо. Пак елате. Довиждане. Кажете на Веска, че ще взема билети за опера. За сряда. Дано не ми откаже. Няма да откаже. Довиждане. Довиждане. Защо не спиш? И аз сега се върна. Нищо не пише за нашата акция. И не заслужаваме. Чисто и просто са взели консервената кутия и се е хвърлили на буклука. Нали? Убит конспиратор. Тази вечер квартал Лозен с препрестрелка между полицейския патрул и две съмнителни лица е бил убит опасен конспиратор.
Само личността му не е установена. Другия бандит е успял да избяга. Познаваш ли го? Само личността му не е установена. Той е само едно съмнително лице. А истинското му лице никой няма да узнае. Дади му. Когато обикновеният човек умира, умира в своя дом. И оставя след себе си един дълъг живот, оставя наследство за вещание. А който умира на 20 години, не оставя дори името си. Само едно полицейско досие. И една недовършена акция. И другари. С които се събираме не да живеем. А да мрем заедно. Младене, нека нашата група довърши неговата акция. Прав се опита на спойна, да ни хвърли. Прав се приготви да мре. Ще го срещна спокойно милионите бойни. Оседлани са наши. Шопе, живееш ли като партизанин? Кажи, е, мала. Твоите бомби тук е гърмата, при нас нещата, Шопе. Айде, бе. Добре, че братушките пипат здраво. Тя, ако остане на нас. А това какво е? Марков. Краставица. Краставица на търкалета. Това е куминът на фабрика Слава. А тук до нея има един склад. Немците са го натъпкали с български кожуси, батуши, ръкавици. Те не трябва да заминат на източния фронт. Ще ги запалиме. Колкото можем ще натворим на твоята каручка за партизаните. А останалите ще изгорим. В акцията ще участва и Младен. Младен ли? А от нас? Цялата група. Ние тримата и Веска. Много рано си станал. Полезно е за здравето. Рано лягай, рано ставай. Само, че ти лягаш много късно. А ти всичко виждаш. Дръж така. Какво ще правиш? Автопортрет за поколението. Като всички велики хора. И като Островски. Не Островски, а Островски. Николай Островски. Така по-лесно го запомних. Островски от остров. Аз пък съм полуостровски. Нали съм полу? Откъде измисляш такива тъжни смешки? За пръв път чувам, че имало тъжни смешки. Ти къде беше? Много питаш. Това е приятен въпрос. Мене никога не ме питат къде съм била и къде отивам. Не ходиш ли с майка си на разходка? Не искам да има, че тя много работи, уморява се. Хайде да излезем някой път заедно, искаш ли? Ама наистина ли? Ако лъжа да стана по-черен от дявола. Още утре! Вече няма да ти викам черния! Дано има вятър, много обичам да ме духа! Ще има, обещавам! Вятър е от мене!
Барката ту потъвала, ту се издигала на гребена на вълните, ту се въртяла и уловния войник трепкал. Но той бил храбър и все така невъзмутимо гледал напред, стиснал пушката си през рамо. А в ушите му звучала бойната песен. Ту-тру, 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 ту-тру. Войниче от Олова, за подвизи готова, чуй бойната тръба. С едно краченце само, но с пушката на рама, върви напред, ура. Ту-тру, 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 ту-тру. Извинете, къде живее Дим? Ето, ако не е Дим! Него го няма, госпожице. А вие сигурна ли сте? Аз знам всичко в този двор. Пък един му не излиза без да ми се обади. А на вас защо ви? И това ли трябва да знаете? Естествено. Иначе Димо как ще научи за какво сте го търсили? Благодаря. Кажете му, че тази вечер ще ходим да гледаме балет. Той знае къде ще се срещнем. Ще му кажете, нали? Ще му кажа. Довиждане. Довиждане. Хайде, Цвете, карай! Хайде, Гайко, хайде! Лодката ту потъвала, ту се издигала на гребена на вълните и уловния войник трепкал. Но той бил храбър и все така невъзмутимо гледал напред. А в ушите му звучала бойната песня. Войниче от Олова, за подвизи готово, чуй бойната тръба, с едно краченце само. Здравей! Какви са тези измишлятели? И без това хубавите момичета са мъжни за работа. Много се заглеждат тях. Сега пък какво гаста? Светулка. Нали не се сърдиш, като ти викам Светулка? Ето позовите. Тия са за теб. Не мавай да не се заплеснеш. Гледай се към мене. Щом хвърля, аз хвърляш и ти. Хайде. Трябва веднага да си тръгнеш. И въобще не биваше да идваш. Нали ти съобщиха, че съм жив и здрав? Не вярвам. На никого вече не вярвам. Всички му утешават. А вестниците непрекъснато пишат за престрелки. Колко пъти вече не идваш на срещите? Не може. Хайде, успокой се. Андрей, махни се от тук. Иди при партизаните. Там са много. Така и аз ще си отдъхна. Ще ида при мама на село. Как почваш? Тук си съвсем сам. Ако те надуша, всичко е свършено. Няма нищо страшно. Горе не е по-леко. Ревна. Е, добре. Поплачи си малко, да не върви по вода. Не мокри мирист. О, наистина. Остарял си. Той от мустаците. Харесват ли те? Отслабнал си. Никак. Ами. Ребрата ти се броят. Здрави се, затова се броят. И ризата ти скъса. Дай да закърш. Нищо и няма. Да се кърпят бедните. Фуло. Я съм ближе. Нищо и няма. Той е съвсем малка дупчица. А след това ще стане голям и ще тръгнеш парцели. Аз не искам. Съблече. Си знаех. Знаех, че на мене никой няма да каже. Всички ме лъжат.
беше много красив. И аз се отплесна, като последа Лили. Но аз също ми хвърлих. Ще ви казвам. Запознай се с моята другарка. Жена ми. Лошо ста. Давай. Рано ти е да се просваш по очи на земята. Не искам. Васени мишката и сега ще дойде стени. Ставай. Не искам. Мислих, че си се отказал от всичко, че нищо не те свързва и ти вярваха ти. Да мислиш едно, да измислиш друго. Де да беше така. А знаеш ли какво значи да късаш? Когато всичко те обвързва, ти късаш. С Надя сме били 10 години все заедно. И никога не бих я оставил сама. Ако не трябваше. Та нали за това се борим? Защото нещо обичаме и нещо мразим. А кога ще живеем? Не сме ли ние като другите? Все сама. Все на щрек. Страх ме да срещна някого. Да продумам нещо. Само се озъртам, услушам. Стига си кленчила, како. Не му е времето сега. Ако знаех, че някой като бате Андрея мисли за мене, това ми стига. Трябва да се къса всичко. Иначе не знаеш къде ще се оплетеш. Накажете ме. Виновен съм. Като последен го пак се зазапах и забравих да хвърля позивите. Я не го усуквай. Кажи се направо, оплаших се и толкова. Не съм. И аз веднъж така. Загледах се в едно хубаво момиче и фраз, дирека. Още ми е подуто. За това пък, който се удари веднъж, помни цял живот. Да, ама ние се удряме два пъти. Веднъж бомбата фраз. Сега позивите фраз. Здраво място ни остана. Яка е нашата кожа, Асене. На всичко ще издържи. Умръзна ми така. Не мога повече. А уж сме млади. Забравих какво е да се облечеш, да излезеш като хората. Ходя все по-тъмното, като кокумявка. А едно момче рече Светулка. Светулките са много. Те летят в тъмното. Светкат и се търсят. Каква по-хубава младост от нашата? Която завършва в полицията. Знаеш ли какво е малко момиче да попадне в ръцете на тия зверове? Знам. Излиза, че хубавите работи не са за нас. Излиза, че ние сами се отказваме. От много неща доброволно. Отказахме се от работата си. Доброволно. Отказахме се от спокойствието си. Доброволно. Отказахме се от дните и слънцето. Доброволно. Отказахме се от нежните думи. Доброволно. Затова пък нощите са наши. Наши са пустите улици. Наши са тайните ни срещи. Кратките пароли. Наши живота ни, който знаем за какво да дадем. Доброволно. Може да ми стигнеш. Мога я. Опитай се, бе. Тайо, по тайо, отвори, по
мене. Довиждане, Лелю Пенке! Къде отива Цвете? Довиждане! На разходка, Лелю Пенке, на разходка! Добро трева, Морайно! Къде така, Цвете? На разходка! Отивам на разходка! Как ще го наречеш? Никак. Ще кажеш пак, че разправям тъжни смешки. Албум ще направя. Жалко само, че няма вятър. Такава хубава разходка е без вятър. Като нямаш, ще направим. Искаш ли? Хайде, де. Дръж се. Марта! Започва стръмно, опасно е. Тъкмо ще мога сама. Моля те. Добре. Сама. Здравей. Здравей. Излязох малко да поразходя цвета. Това тя ли е? Горката. Идвам. Младен каза, ще видим голям зор с гъста за кожухчетата. Трябва да опиташ от тук. Добре. Веска тогава бях много груб. Ама ти разбираш. Разбирам. Трябва да вървя. Върви. Отивам. Ще ходим или ще тичаме? Ще тичаме. Добре. Като мине от към гърба на склада, винаги отива до онова кантонче. Там ще го причакат и ти и Димо Фрасите. Как ще стигнем до тях? От тук по дерето. Сега няма луна и в него е съвсем тъмно.
Мишката и Веска ще завардят уния два ъгъла. А като подпалим склада, те двамата ще пресъпози много. Нека хората знаят защо палим. А ключката на мишката? Не трябва да рискуваме с нея. Това е идея на Димо, смела, но рискована. Неговите идеи са все смели. Той е по-млад от нас, Асене. Само, че все не стават. Владине, нека сам да я свърши тая работа. Коя? Тая, с поста. А Димо? Без Димо. Какво искаш да кажеш? Нищо. Искам този път кожухчетата да пламнат. И вярва само на себе си, така ли? В края на краищата, когато станат два провала подред, човек без дъще почва да се съмнява. Ама така де, кой иска да го претрепят за този дето духа? Тогава всеки да грабне по един пищов и да тръгне сам. Такава акция не се прави, Асене. Тебе бих устранил за такива приказки. Ако бях на ваше място и търсех някого, най-напред щях да питам мен. Мерси. Толкова ли съм фотогеничен? От скука снимам каквото ми падне. Та ти кого търсиш? Един приятел. Как се казва? По име сигурно не го знаеш. Аз познавам всички тук. Това ли ти е работата? Ако ти кажа, че работата ми е да карам велосипед, няма да повярваш. Не те разбирам. Нищо. И стоиш се на този прозорец? Да, като саксия. Горкичката. Не би ще ти останат пръстите. По-полека де. И аз разбирам от тези работи. Тази снимка харесва ли ти? Бу. Познаваш ли го? Не. Ти ли си я правил? Да. Хе, двете уши. Така не се снима. А тази? Мръсна работа. Какво, какво? Нечиста работа, но много прашинки, дръскотини. Пък и лошо осветен. Това ли е приятелът? Познаваш ли го? Не съм го и сънувала. Виж, виж, по-добре. Не съм, честна дума. Я си спомни така, да влиза, да излиза от тука. Не съм. Защо негативът ми? Не обичам да оставям спомени. Ти как се казваш? Цвета. Слушай, Цвете. Ако кажеш на някого, че съм идвал, ще те отскубна. Ясно ли? Аз пак ще дойда. Цвете, какво правиш? Димо! Какво стана с албума? Видя ли някого? Има ли някой на улицата? Не, няма никой. Идва един. Пита за Бухала. Показа две снимки, ама без мустаци. Едната така, а другата така. Черен тип. Рече, че ще ме отскубне. Ти каза ли му нещо? Нищо. Браво, Цвете, не бой се. Thank you.
И все пак Веска отказа да дойде на театър. Сигурно е имала работа. За мен никога не остава време. Тя е. Аз ще отворя. Не се тревожете. Шш! Нищо не се е случило. Как е той? Тръгвате ли си вече? Много бързо. Налага се, госпожа Надя. Поздравете Веска. Пак заповядайте. Довиждане. Влезте вътре. Как е Андрей? Другаря младен е жив и здрав. Дано. Изпраща ви много поздрави. Сега е на съвсем сигурно място. Как не е ли у вас? Наложи се да отиде другаде. Аз си знаех. Знаех си. Като се случи нещо лошо, ви не усещам. Нищо лошо не се е случило. Ами? Изпрати ме да ви кажа, че трябва да се срещнете тази вечер. А къде? Тази вечер, 8 часа, в беседката до Колодрума. 8 часа в беседката при Колодрума? Да. Благодаря ви. Нещо друго има ли? Не, нищо. Нещо лошо? Не. Исках да попитам. Веска скоро ли ще се върне? Веска ли? Тук е. Кристо Славчо. Веске! Търсете! Мене ли? Здравей. Здравей. По работа или така? И така. И по работа. Ела да ти покажа моята тераса. В цяла София няма по-красива от нея. Гледай! Навито ще вече има сняг. Нали е красиво? Красиво. Вески, аз излизам. Нямам да е по-кото. Паметника на цар освободител. Познай какво е това черната. Борисовата градина. А това там? Народното събрание. А това червеното? Не знае. Народният театър. Онзи паметник? Не знам. Нищо не знаеш. А ти много като знаеш, кажи какъв е онък умим дадат. Не знам. Това е куминът на фабрика Слава. Склада не се вижда. Утре като пламни ще го види целия град. Гъста тук ли? Да, 5 литра. Ще взема сега. За това ли дойде? И за това. И така. Светулка. Като идем партизан, името ти е готово. Светулка. А, не искам. Светулките умират много лесно. Хванеш и стиснеш, да не избега, тя умре. Виждал ли си? Светлината намалява, избледнява. Фенечето все по-рядко светло угасва. Светло угасва, светло угасва. И край. Феске, обещай, че няма да ме прекъсваш. Няма. И няма да ми се смееш. Няма. И на никого няма да казваш. Не ми ли вярваш? Вярвам ти. Ако утре нещо стане с мене, не ме прекъсвай, обеща. Със всеки от нас това може да се случи. Но ако не се срещнем повече, предай това писмо на баща ми. Той трябва да разбере някои неща. А другото е за тебе. Откъде пък измисли това? Всичко ще мине добре и ние ще се срещнем пак на партени Нишавски, където се срещнахме за първи път. Искаш ли? Като се срещнем, ще ми ги върнеш.
засада. Асене. Асене, ставай. Ставай, обличи се. Заспал ли съм? Бързо ли? Слушай. Събуди се и ме слушай. Това беше засада. Разбираш ли? Засада. Мене ме чакаха, не ме откриха случайно. Не са ме проследили. Те ме чакаха около беседката, където трябваше да отида. Те са знаели, че ще отида. Кой ти уреди срещата? Димо. Асене, кой зареди бомбата за ресторанта? Аз. Димо запали фитила. А запали ли го? Той така каза. Ама не си сигурен? Не съм. А он е, дето трябваше да се срещнете с него, какъв е? Да не би той... Не! Това беше жена. И освен Димо, никой друг не знаеше за срещата. Само той знаеше. И полицията. Има ли къде да приспиш тая нощ? Защо? Не бива да усъмваме тук. Младене, още нищо не е сигурно. Няма време за проверка. Ние сме на акция и не можем да бъдем лекомислени. Дано няма предателство. Но за сега има съмнение, то е почти едно и също. Приготви си. А акцията? Трябва утре да стане. Ще променим часа и мястото на срещата. Димо не бива да знае. У него е гъста. Той ще не търси, какво ще му каже. Уреди ми утре среща с Веска. Не вярвам! Не вярвам! Не вярвам! Не вярвам! Не мога да повярвам. Това не пречи да бъдем предпазливи, Вески. Нали за това и с тебе не се срещахме толкова време? И по-добре да не бяхме се срещали така. Така, да. Вие сте паникьори. И ти, Асен. Ще ни претрепят, бе, като кучета ще ни претрепят. Само за това мислите. Защо Димо не хвърли позивите в театъра? Това беше случайно. Ти не можеш го разбра. Всяка грешка не може да води до съмнение. Това е борба, моите момиче. Даваме много жертви. И всяка жертва поражда съмнение. И всяко съмнение взима жертви. Да. Не вярвам. Не вярвам. И не искам да вярвам. И никой няма да ме накара да повярвам, чуваш ли? Упорството не е доказателство, Вески. А ти сигурен ли си? Не. Но се съмнявам. Аз не се съмнявам, вярвам го. Прочети го. От кого е? От него. Той е за теб. Нищо, чети. Не
Веске, това писмо ще прочетеш, когато няма да съм вече жив. Когато няма да мога да се срамувам от него. Искам да ти кажа, че ти обичам. Не знам колко, много или малко, защото обичам за първи път. Може би ще се чудиш, защо не ти го казах това по-рано. Но ти знаеш, че ние се събрахме не да живеем, а да мрем заедно. Много от нас така и ще си отидат. Живели, недоживели. Любили, недолюбили. Може би ще се чуди, защо ти го казвам сега, когато няма никакъв смисъл. Но ми се струва, че ще е по-хубаво да знаеш, че съм обичал някого и че с някого е трябвало да се разделя. Ето га сте. Младен каза да вземе и пистолета. Пистолета ли? Ами акцията? Младен каза, че никаква акция няма да има. Никаква бойна група вече няма да има. Вески, а писмата? Не са у мене. Чете ли? Не. Да го прочета ли? Не.
Иди, Светка! Полицейският час почна. Няма да можем да си приберем. Тази нощ има много полиция. Знам. Видя ли? Видях. Всичко мина добре. Не съм питал. Асен, не спи ли вече тук? Ти не се ли плашиш от мене? Зная, че не лъжеш. А ти? Нали разбираш, когато те лъжа? Разбирам. Значи не те лъжа. Не можем вече да говорим искрено. Не зависи от нас. Тогава да мълчи. И да мълчим, пак се лъжим. Толкова неща има да ми кажеш. Как стана всичко това? Кой го направи? А ние мълчим. Нека да говорим за друго. Какво друго? Какво друго има? Сега разбирам колко в нашия живот всичко е едно. И нищо друго няма. Няма ли го това голямото? Борбата. Ремса. Нищо няма ми. Заваля. Първи сняг. Не вярвах, че ще се срещнем. Зная твоите улици. Вървях по тях. Търсиш ли ме? Да. Ако научи мъден, ще се сърди. Няма. Лъжеш. Да.
Тогава да мълчим. Димо, не искам да се разделяме. Утре заминавам на село. При кравата. Ако ти беше на моето място... Нямаше да те погледна. Ти си силен. Можеш да издържиш всичко. Аз не мога. И не искам. Трябва да се къса вески. Със всичко, което пречи. Ще мине полицейския час. Ще се разделим и няма повече да се видим. Не казвай на младен, че сме се срещали. Той не ми вярва. На никого. Утре целият град ще знае за пожара. А за тази нощ никой. И така е по-добре. Ще се разделим. И няма повече да се видим. И така... Лъжа. И не искам да се разделяме. Димо, бягай! Бягай! Мълчи, глупачко. Ще събудиш махалата. Бъркаш. Димо, бяха и Димсо, стави! Кажи на това сакатото да млъкне, че от тебе ще си го изкараме. Свикам, свикам! Лелю, Пенге, Бабо, Райно! Заводете се да видите ти, черни дяволи! Димо, бягай, нали имаш крака? Бягай като остров, бягай! Тихо, Цвета, тихо. Кажи на Веска, чуваш ли? Кажи на Веска. Споко. Хайде, измисли на тежа смешка. Търся Веска. Толкова рано. Слава Богу. Аз се страхувах да не е късно. Обличи се, ще дойдеш с мене. За справка. Вървим. Не!
Веска можеше да се спаси. Казахме и да не спи вкъщи. Тя вярваше на Димо. И не се боеше. Верно. За това пък ние здравата се криехме от него. Като че ли не го познавахме! Трябва да го пречукаме това мръсно куче, агента. Свършихме една пасега. Едно куче срещу Димо и Веска. Най-лошото е, че го оставихме сам. А там трябват сили. Много сили. Какво да правим? Той трябва да разбере, че ние знаем всичко. Знаем предателя. Че за нас той е пак предишният Дим. Че му вярваме. Веска знае. Веска Петрова Лазарова. Познаваш ли Димо Иванов Чолаков? Да. С Димо се срещнахме при една бомбардировка. Бяхме в скривалището на съдебната палата. На мен ми прелуша от страх и той ми даде да пия вода. Така се запознахме и сприятелихме. И нищо повече? Нищо. Значи тогава се оплаши, а сега не те е страх. Браво. А знаеш ли, че той се оплаши? Не се обръщай! Беше много отчаян и си призна всичко. Не вярвам! Какво не вярваш? Какво не е признал? Значи той има кога да признава. Нищо не е признал. Вие може всичко да знаете, но Димо нищо не е признал. Нищо! Предателят е ваш! Доведете Димо. Това Димо ли е? Да, Димо. Истински. Друг Димо няма. Чуваш ли, Димо? Чуваш ли? Димо не е предател. Всички знаят, Димо. Чуваш ли, Димо? Всички знаят. И той знае това и ти вярва. Предателят е Славко. Всички знаят това. Всички.
каручката. След акцията ще се видим ли? Чак утре у мишката. Нищо не личи, а? Хубав си, Шопе. Същински домбазин. Всичко е наред. Войника ще чака на моста. Добре. Екстра разходително за сгряване на гадове. Запознай се с другарката и да вървим. Мишев. Светла. Я да видим. Сега се уча. А, не така. Гледай. Когато стреляш, гледай. Страх ли те? Не. А защо оставаш? Идвам. Ти май трепериш. Малко ми е студено. От времето е. После се свиква. Кога после? След първата акция.